Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем The Forest и о, най-накрая слънцето ще изгрее, защото не успях да спя поради проклетите канибали. Не знам къде се дянаха, но ми прецакаха нощта и герой ми не успя да се наспинка на спокойствие. Та, така, както виждате, почти съм направил оградата и смятам, днес ако мога да я довърша, момент, това пък какво е? Някаква си простотия. Дори да няма довърша поне по-голямата част да я направя. Освен това, сега ще ви покажа какво си направих и смятам да отида малко на лов. Така. Ох, още едно ли бе? Ако мен да си... Така, изключа звука на телефона, че ме дразни. Не спя да ви битка в последните минути. Оп, аре бе, камък. Кам. Вуаля! Оградата в тази част ми е завършена. Да, както трудно да казвам, леле мале, привидя ми се канибал, направо, ужас, вече започва да ми се привижда. Така, както виждате, вече имам лък и мога да се бия, ако искам. В момента нямам стрели, така че, дайте да си направим, първо да видя как беше рецептата. Къде бяха рецептите? Така. Имаме стик и 5 пера. Проблем обаче е, че нямам пера май. А, имаме. Ето къде са били, добре. Значи стик и 5 пера. Опа. Освен това мога да ги направя отровни, ако искам. И мога да ги направя такива да горят. Трябва ми... Four Twin Berries. Има ли значение... Я да видим. Имаме ли Twin Berries? Какви са тия? Значи за тази работа, за да имам някакви берита предполагам, защото мисля, че така не мога да ги събирам. Така. Тук имаме някакви глупости, тия не интересуват. Има едно нещо, дето се събира с него беритата, момент само да го надия. Snowshoe имаме тук, глупости, имаме армари, които за сега не ми трябва, по-нататък ще ги направя. Energy Blend, Super Energy, глупости. Добре, някъде съм го изтървал. Имаше... Едно нещо, с което се събираха беритата в момент. А ето го бери пънчето, Rabbit Skins. Проблем обаче е, че ние нямаме пък такова кожа от заек. И сега, драги зрители, трябва да отида първо да се измия със сигурност. Просто изглеждам ужасяващо. Една бърза баня. След това искам да пина малко водица. А така, браво. Лелей, задавих се тук, сигурно някой канибал се изпикал. Просто евала на него. Така, време е да търсим зайчета. Че без зайчетата сме загубили. Загубили. Ще да кажа загубили, ама няма какво да губим. Оф, Геропа много бързо ми се умори, бе. Оооо май гад. What the fuck, не ми дал да пристъпи на тук. Оле боже. Какво мислите? Нямам много молотовки. Но това съм аз! Винаги готов да направя... О май гад. Добре, това не беше предвидено да го правя, но... Лис. О! Също не се чувствам подготвен. Размислих. Чете малко. Не знам какво има там долу. Нямам брони. Не искам да рискувам. Отказвам се. Ще се върна някой друг път, когато имам фул армър и някакви други глупости. Първо нямам много молотовки. Абе, нямам много неща и не ми се рискува. Иначе това си е доста дълбоко нещо и... Абе... Не е за препоръчване да влизам точно сега. Така. Но там не е къщата. О! Байче! Байчета! Стой! Трябвате ми! Моля ви се! Ха! Не бягайте от Чичо! Аз ще се грижа за вас, обещавам! Къде ще заме плъх?
тук миризимо малко създание. Арде! Ей, попусах, фак. А, тук бе изрод малък. Ах! Хора, това се прави малки с мен. Ема тука бе Балхар. Мале. Ух, ще ташибна с камъка, ще ташибна аз. Май с камъка го целих, не знам. Главичка, която не ни трябва. Нека съм тук. Добре. Вече е един Rabbit Fur. Трябва ми още един обаче. Това също не кожа е козина. Тук защо пишеше скин или аз просто така съм го прочел по инерция. Rabbit Skins. Той явно за едно и също го водя тук или отдел, защото ми излезе като опция да си направя това нещо. Тъй че, това игра. Дева, отцапах с кръв. Да, но се не види. Така. Да видим. Няма да откажи на Еленче, Сърничка или каквото и да било там. Стига да намеря. Я, малък камък, добре. Видяхте, че тия малки камъни ни помагат адски много. Момент, че игра пък ми се умори, защото той е кюфтенце, което го мързи да тичам. Тук като гираме доста дълбоко. Само гледате как изведнъж морето става направо. Вижте там. Вижда се от началото. Пък натам земята изчезва някаква. Потъва. В дън земя. Ей. Някъде някакъв лагер, нещо няма ли открива тук, ало? Някакви екстри. Нещо. Хотел 4 звезден, 5 звезден. Басейнче. Няма, браво. О, герой! Не моля да ти тренирам ставината по някакъв начин, бе, но си бавен и... Бах ти кюфтето. Ох бе, чучулига такава. Тресна ме. Та запалка за какво я държа, бе? Да видим. Тук какво има? Ох, помислих, че това е кичка, ама уви не е. В този камък след малко ще взема да го хвърля, защото с него не ми върви като гем. О, да. Бинго! Намерихме. О, катиричка! Избега. Те фака ми каптерицата. А, гущер, избяга ми. А, what the fuck? Брат, ти ми държиш топката така ли? Чакай. Топката, я. Ще го цера ли? Не мога. Имаме... Плат. Топа държи по две топки. Уляла! Добре. Друг вход към пещера. Не си имаме един до базата, така че... What? Опа, защо ми си извади, бе? Той може да го махна тука? Брат, ще ми дадеш малко от червата си, че съм главен. Case opening на CSGO и... Ядане, браво. Много як opening. Дайте да отворим и останалите, че... Ние сме бедни на храна. О, още въжета, супер, няма да си хъба клеота за създаване на въжета. Яко. Глупости. Оф, нищо ценно няма за бога. Защо няма...
Често казвам, не може да има нищо. Тук е нищо. О, гущер, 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 гущер! О, ея! Рект бич. Дай си кожичката. А така, лизърдски най-накрая. Здобих се с това велико създание. Ето я и неговата глава. Мога да ви трова с нея. Не ми трябва. Така. Еми, често казано, това село е доста голямо, между другото, не знам дали забелязахте, но вау. Просто. Огромно е. И чувам звуци. Това не ме кефи. Определено това не ме кефи. Бейта, глупости. Оооо. Ето ги. Ето ги. Дръжкоче! А-ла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 ! О! Кофа! Стой! Леле, маре! Ще падна и ще умра и ще ви факам! Бейте, маймуни такива! Рън! Оф! Кой трябваше да идвам тук, бе? Сега няма оттърване. Те са по-нахални от балхите. Аре, брат! Откажи се! Ох, тук няма ли някъде по... по-нестръмен наклон? О, защо всичко е по-нини скали? Аз па нямам и хапчета. Имам малко. Аре, бе! Шимпанзета, скачите! Оооо! Не, герой, ме събори! Стой, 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 чакай! Стой, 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 стой! Rest in peace, зайче! О, чайте, чайте сега, че ще има и rest in peace аз. Гущер, избега, fuck you. Лекичко, лекичко. О, о, чу. Леле, Димитри! Това е Спайдърмен! О, тук намерихме рекичка. А така, тъкно се изкъпах. Аре, плувай, бе! Сърничка! А тя остана на другия бряг! Абе! О-оу! Заваля! Ужас! Окей! Ме от тука! Пешо! А! Ела тука, бе, Петре! Дай си кожата! А така! Режи батенце! За сега ловът ни е успешен. Ловихме две зайчета и два гущера. Сега ако срещам и крокодил, направо ебала, ще едем крокодилско за вечеря, просто ще бъде прекрасно. Ама крокодилите бяха там, дето е снега. Аз си нямам идея къде се намирам в момента. То снег е натам. Да, е натам е. Ай, вие съзнате ли, че аз трябва да попълна това нещо, бе? Ооо, няма как да стане. О, част от самолета! О, канибалско село, колко приятно! Последния път беше... Ева тука! А така! Браво! На хилинг спри сме вече! Джакпот! Оу, ея, бич! Джакпот от черепи! Гръби колко можеш, брат, гръби колкото можеш. Аз... Защо забрах, че ти мога да се чупат, бе? Леле, мале. Колко? 4. Давай, гръби, гръби. Не мога да взимам повече, фак, бе. Fuck you, игра. Защо? Тук мога да си скъпя, ама той е студено, защо да го правя? Чувам жабки. Къде беше самолета? Абе, де беше то самолет, бе?
Май беше на там, сега ще видим. Да. Ох, леко клопнах аз. Зайче! Палатка, през която дъждът тече. Добре, супер. Но яка палатка, върши ни 100% работа. Тапа даже няма и вход, тевала. Палатка без ход, прекрасно. Няма нищо. Ох, това е на там, може би, не знам. Много идея. Други път, ако искате, може да отидем към Снежната планина или по-скоро ето на там тя се пада. Или нямам идея. Ще разучим. Там. Сега обаче да видим предната част, а именно кабината на този самолет. Това! Невероятно морско създание! Е умряло? Еми, вече да. Чакай, не искам бучето, бе! Ох, искам тъпата му черупка! А, имам, бе. Добре. Ето и неговата глава. Ааа, Франклин! Франклин ми е в ръцете! Айде, потъвай! Ха-ха! Ужас, ужас. Обикне Франклин. Това с якото. Е, тебе ще те пожеля. Кой го хвърли? Ти или ти? Абе, се тая. Кейсове! Ааа, не, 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 не! Няма кейсове за мен! Няма кейсове за мен! Няма кейсове, не ги искам! Не, за бога, те са откъде... Тъкно гледам горе 1000 куфара! Изведнъж те спичове! О, мадърбордове! О, списание! Така. Флеер гън! О, е, имаме флеер гън, имаме флеер гън, нищо, че не знам за какво се използва. О, е, о, е. Имаме още един мадърборд. Ама списание, разкарай се от ръката! Това списание взе, че за нагле. Така. Топич, може да му помогнем? Еми, като гледам, не. Решили са да спът, нека спът вечно. Еми... Поне самолет е бил хубав, жалко, че се разбил. Ах, прасета такива! Аз трябва да се пренеса тук да живея. Тук няма как да ме докопат. Хюстън, имаме голям проблем. Holy fuck, те са милиони! Имахме ново, нещо ново в Survival Book-а, я да видим. Find Timmy, find the missing plane passenger. Ами... Ой, не мога да дойда до тук, нали? Добре. Твърдеме дълбоко. Другото, което е тук, нещо открихме. Значи имаме... Тия прости, тия простоти. Къде са? Тук имаме други снимки, имаме това. What the fuck, това е много голямо, бе. Това имаме... И да, то... Като цяло няма много. Оф! Сука, сука, блед! Разкараха ли се? Трябва да си направя от това, дето да се крия. Чакайте да видя дали мога да го направя. Така. Значи, иска Lizard Skin и 15 листа. Lizard Skin. Изи пизи. Така. Ама то Lizard Skin мода ми потреба и за нещо друго. Я да видим. Така, затова нямам кокалите. Някой пише жестоко по скайпа и направо ще отида да го шивам след малко. Стики бомб, това няма ми трябва. За хендмейд такс нямам ми трябва. Lizard Skin ще ми трябва за водата. Lizard Skin can be worthless armor, stealth armor, bone armor, глупости. Ами често казано не, няма, така че да направим още брони. Дано започна да изглеждам по-яко, защото така смърдя в момента. Ооо,
На нищо не приличам. Окей, доке! Не ме виждате, сигурен съм, аз съм невидим за вас. О, тага, колко яко! You don't see me. Аз съм като тревата, аз съм като вятъра. А вие сте като мравките и сте навсякъде! Бълхи такива! Не виждат. Не ме виждат. И продължават да не ме виждат. Проблема е, че те са ми заобградили пътя оттам. Проблема е, че нещо тича наоколо и не го виждам. Изак, проклет! Само смей да ми издадеш, напроще ще обезкостя! Аз съм костенурка. И движа малко по-бързо от нея. Добре. Якото е, че вече има някакъв армор. По той, че слънцето залязва и скоро ще стане пълен мрак. И аз трябва побързам, за да се прибера на време, а не да умра като някакъв идиот. Значи в момента целта ми е да се прибера жив. Така. 3, 2, 1. Ражби! Го, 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 го! Мали, уминам за вода. И яшкас! Дай боже да не е много високата планина, дай боже да не е висока. Дупка! А, бях пропаднал. Ей, зайци проклети! Защо сте толкова много? Абе, аз мога си направя такова, бе. Уу, ето го. Вече мога да събирам. Окей. Искам още зайци обаче. Не, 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 не искам зайци. Не искам зайци, не ме виждаш. Не ме виждаш, сука, сука. Разкарайте се от тука, бе. Fuck them. Не мога ли да спринтирам докато съм клекнал, fuck. Искам да си направя обувки, но трябва да ми още зайци за това. Добре, 3, 2, 1, rush, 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 go, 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 go. Давайте, че се стъмва, а стъмне ли се, просто ще замръзна и ще стана на шушулка и пърят, който дойде да ме пипне, ще се разпадна. О, започва много жестоко да се стъмва, бързо! Искам на топо в къщата си! Леле, мале, леле, мале, ако се фърля от някъде и умра направо, ще си чупа главата някой път. Бързо. Тук не е хит сейф да скачам. Правил съм тази грешка, не искам да я повтарям. Че после ме спълва в пещерата, от пещерата няма излизане, играта приключва за мен. Аз съм вече към една седмица от сериал, така че... Принципно, на мен ми е лесно да играя The Forest, защото мога да оцеля. Аз искам мога да не ги убием канибалите и да оцелявам без проблеми. Но така па няма да бъде забавно, аз затова гледам се бия. Не, там ми е къщата. Така. Често казвам, това не беше кой знае колко далеч. И му запомних мястото, така че... Ако искате да се върнем и да продължим с ресърча, може да го направим в следващия епизод. И това ще бъде всичко за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Бори чак с мен. Ще си в следващия клип. Чао!